Загубите на пациентите са най-тежки и се преживяват наистина много тежко. Над нас има и Господ, който взима решенията. Медицинската професия е много тежка, но пък е най-хубавата. Ако трябва нещо да правя, сигурно и 100 пъти да се родя, 100 пъти ще правя това. Тя е една прекрасна професия, но наистина е тежка. Особено загубите на пациентите са най-тежки и се преживяват наистина много тежко. Въпреки че знаете, че сте направил всичко правилно, така както трябва да бъде, просто понякога се случват така нещата. Все пак трябва да знаем, че над нас има и Господ, който взима решенията. И когато се отидете вкъщи, вие по някакъв начин носите всичко това в дома си. Аз много често, когато се прибера от работа и се е случил някакъв инцидент на работа, 6-7 часа просто не разговарям с никого вкъщи и се затварям в стаята си. Имам нужда от това нещо, имам нужда от това да остана сам със себе си.